Здравейте от Предатор Гейм. Предатор, А, не! От Goose Game. Предатор, бе, какъв предатор, бе. Така тихо. Тук сме с Зеци, Стиги, Иван, Иван. Мама Лицка. С Лиска. Мама Лицка. Той няма да го С каже. майката на Мама Лицка. Не, няма. Мама Лицка. Добре, да намалиме малко. Че ще дозонче, бе. Дойте Лиско. Кончо. Започваме играта, сигнал за 25 има. Я да се видим къде изглеждам, че си има нещо. Че си красавец. Едно къде е това да си го видим. Кое бе? О, ето. Бати мангата, гледай. Ай, къв си красив. Той екип е мейзи. Не корокляни. Има. Така ли къс да бъде, те така. Те така. Има и пачка. Номер 69 няма. 69? Има 69 некто. Има да Що да няма? Ама но са заключени всичките. Цветан, че е тук. Не, пиши. Пиши се. Ти е Цвят на главата, но само такъв. красиви. Направи прическата на Страхил. Една същата, бе, ти го. Плей. Он си бутна iPhone 6. iPhone 6 не трябва да пада, пеш. Не си видял, че ако падне по тъч, ще умре. Само пада на пода, чупи се екран, пада на пода, чупи се пода. Кой ще плаща? Господина трябва Това да ли го плаща. видиш, бе, Иване? Това е страшен чин от 3 години. Да, бе, едно такова не сме. Добре, Стиване, ти ли ще го вкараш? Да, бе, я. Айде, А той аз мога. притежава силата си. Иване, ако не вкараш. Вашаш ми не. Черташ! Иванчо. Добре. Дръж, бе! Гузен педерал! Бах ти на такива пас. Беше прекрасен, ама он не го фана. Прекрасно си беше. Он не ще рипне! Път едно макси. Он по сандалите да дошъл. Го да рипне, като... По сандали. Максим. Боса по асфалта. И там. Ей там, окей. Мой. Мерси бе, човек, виж къде застане се. Ще шутиш. Леко, тук леко и такова ще А тук леко, ама не мога натам и оня ще му го фане. Ай, между краката ще му го мушне. Да, пробвай. Пробвай да му го мушнеш. Мрежи. Бати! Стана, ама вратара нещо улови. Май От няма... тук завърташ и го кил. Не се съмнявай. Е, така пак между краката. Оп. Най-опитно. Еба, Петър иска да пробва. Петар, я да. Петар, давай! Тук ще бъде трудно. Юр! Да, позната Рита. А Фоксан иска. Да, бе, ти. Ние не искаме да направим така. Еми, Иванчо, подай на Ти уния. какво Моля, е че се дава. правило? Иван, дали ще успее? Не бъде си мамата. Така, сега самия. Много години. Кой бе? Това ще бъде най-нубското видео. Аз. Как бе? Не видя ли Иван? Те така, бат се пешо. Стрелям тук Може и да я. рече. Маникюр. Това ниво не мога да го минем никога. Аз съм го минал. На кое? На iPhone, нали? Не, на таблет съм. Що е той има? Да, ти много, та играя на няколко дена. Не, 2 седмици. Айде, Стиване, пробвай, нали мога да минеш? Айде, минал си. Мама, не, аз съм стигал до трети сезон. Ще стрелям от тук, и аз съм го. О, ей сега хубаво Тук момент. Да, и на къде? Левия, десен. И аз това мислям, май ще стане грешно. Ще се Според усетя. мен е Да, десния. ще се Аз усетя. винаги стрелям. Според мен десен. И според мен е десния. Много стреляй където пада. Да гласуваме. Гласуваме. Горе. Кой е за левия да дигне Да ръка? тегли сламки. Един е за левия. Кой е за десния да дигне ръка? Трима са за десния. И биеме Да десния. теглим И аз- сламки. И аз съм за левия, ама. Няма да се. Нали знаете, че нивото не е минуто, още няколко гола трябва да Нищо, карам да го не ми видим. Ама спечелихме. Печелим си. Да, и сега Нищо, ако го това е. усереме, почваме пак от От тук начало. стреляй. Така, а кой е за левия ъгъл да дигне Стреляй ръка? в левия. Стреляй в левия.
Еми дигай, ако си за левия. Двама на... Добре, значи е за левия, всички. Иванчо са за- се вижда. Само Фуксанчо не иска. Десния по-добре. Да, Защо десен. майка ти? Иванчо печели баса на... Фуксанчо, не майка. Да, Лисанчо. А от тук стреля. Аха. Как се запомня виждаш майка? От тук в левия. Мамалиска. Може в левия, бе. В левия ли? Ой, тук в левия. Модер. Защо, бе, майка? Кипет хърмата. Master of Puppets. Не мога да се вкара на Толкова на това. майка. Абе, то някакъв Assassin's Creed. Пеше се Яху, уйте. Хуя лейтър. Добре, левия десния, кой е за лев? Тя Да викне, ма да. Десен. Двама. Десен. Двама са за лев, двама за десен. Къде ще ги убием? Десен. Аре ти какво искаш? Десен или? Там гледа да си го бием. Я не съм сигурен. Не. Иван, играя срещу Иван. Камък ножица. Снимаме клип, така че ти, ако може. Айде бързо слизаме. Айде, ще спираме клипа и влизаме. Идваме С пак. Богом. Добре, това е последния опит. И защото трябва да свършваме, часовете почват. Видял има. Ако вкарам, мистер Ноимун е Левия. тука. Десния. Да, има Окей, имун. Стиване, що ме прецакаш сами? Аз така в левия. Добре, това е последния опит. Нема ли да кажете чао? Не. Добре, Чао. довиждане. Това беше от нас. Пешо, кажи чао. Чао! Довиждане от Таратор Гейминг.